Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм мистер Били Прохъсъл с Маняка 05. Кажи здрасти. Здравей. Чего ми се добре? И сега почвам продължение на мата зомби сервер. Да, в зомби сервер. Ей, това не е... Да. Ма ти ли я докара? Тук ли някой друг го докара? Какво? Ти ли го докара? Да. И ако още не знаете за какво говорим, ние говорихме за пожарната кола. Защото и преди карахме с нея. Аз още не, той да. Качвайте се! Но, много са бе. Ти къде си? Чакай, тук съм. О, фак! Много зомбите има около мен. Сякаш при мен нямаш. Не мога да се прощавам, буго ми. Казвам до колена. Дай малко меле. Тъпи зомби, тъпи. Oh no. Fuck you, Буква. Аз съм бях. Аз още не мога. Бре. Алелуя. Девете лева, ура! Къде си? Ето да, изчакай ме! Чакай, намерих да. Ама не помогай ме! Качвай се. Спря се види, за да се кача. Малко живот си, доколкото те гледам. Давай по-бързо, преди да се ма изяде. What? Къде бе? Какво правиш, бе? Хем не знам да гледат в назад. Така. Бе, какви ги вършиш? Що ще се качвам на планина? Но... тук направо... Не, внимавай! Внимай да бъдеш. Внимавайте! Не, няма да я бута. Ей, има някакъв там долу. Ма зомби ли човек? Човек. Ти имаш ли дигъл? Кое? Дигъл. Кое е дигъл? Ей, той лежи като съм и така, и като насочи ме. Мамо! Не кеф. Не! Шабана! Не! Не! Сериозно ли падна, е? Паднаха да умрях! Това сканеш. Ще опитам да се кача. Да не знае език. Ванах се. И няма да говорим, да знаеш в това клип явно. И бай. Окей. Нещо стана.
Май им затвори човека. Не знам защо. Чакай, ма! Чакай! О! No! Това беше от нас. Дано да сте чували него, защото имам проблеми с камерата. Много не чува хората. И да не смятате, че говоря сама. Да не смятате. Стига си брутал! Това беше от нас. Довиждане. До скоро.